Aynen. Bravo, bravo. Hadi buri buri pepe. Da. Hadi. Tekan. Tekan otay. Слушай, фотоаппарат я снял. Хотя вот сиди, позже надо убьет вас, моя мама. Ты как? Не, не, Марка сам делал лишь. Ето кога, тя си играе, от едната ръка мести в другата сега. Не мога да правам как го мести, накрая вече, от едната ръка си мести на другата. Както види, че я снимаш. Тя перфект, не аз съм го оставил, нищо ми какво, обаче я имам да така видя, че го намествам нещо. Ей, много добре, много добре, Хайде му, ще излизаме ли? А? Ще излизаме ли? Да? Ще излизаме ли? Ще излизаме ли? А? Ще излизаме ли му там? А? Ще излизаме ли? Какво? Гледай, с кръж. Какво? Кажи нещо. Айди, кажи нещо. Гледай, що сега тебе гледа там, че мърдаш. Кажи нещо. Гледай, ще с кръж. Айде, ма кажи нещо, ма тати. Кажи нещо. Агу. Ау. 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 Какво тази? Айде, давай. Давай. Давай, айде още. Давай. Айде ги. Айде. Ила при мене. Лай. Айде. Къде да бьеш? Къде да бьеш главата? Ага. Някой глиста гърчиш. Хайде да ме! Не, стига с ръка. Стига с ръка. Стига ли?
Чакай, ти на тяло вече сдаде багаж. На тяло вече сдаде. Ай така са под прима, ако аз. Ай, ай ли тази? Ай, че, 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 Забиваш главата вече, костенурке. Забиваш вече главата, нали? Чакай, опете, ете на плакате. Айде, давай. Давай. Какво гледаш се там? Кой има там тя? Лихо си ищаш веднага, че то снимам. Какво дай? Айде, айде, айде. А така. Давай, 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 давай. Давай още малко. А сега, айде давай. Гледай. А сега, давай, давай. Намръщу са нещо, гледай как гледа като бик. Айде, тати. Чакай, чакай, че чекна. Ма няма да са кив. Чакай, че му чекна. Айде, тати. Айде, айде малко почивка. Ох, да починиш малко. Дай да ти обърша легите, че ти сме. Изпотекаха си, чакай. Ай, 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 ай. Айде малко почивка. Уф. Голям взор, нали? Голям взор. Айде, тати, да починеш малко. Какво е? Знаеш, па стойка е. Ай, тя повече само гледа. Това ни прави на стойки тя. Айде, тати. Усмивке, усмивке. Стига с тая ръка. Стига с тая ръка. Айде, айде кажи нещо. Искаш ли да излизаме? Искаш ли да излизаме, да? А? Да? Искаш ли? Искаш ли да излизаме? Искаш ли тази? Искаш ли да излизаме? Тя му се разпеете. Агун, агун, какво за качалки? За качалки? Какво мама? Агун, агун. Хайде, мама. Хайде, мама. Идем да ти се идем да ти се не, ще ти идем. Бежи. Пушка не пушка. Ми ти си измори, мама, да имам да видя мама. Да се вземе ли? Не, това. Тук и къде ще покорим тик да кайдете?